тази сутрин ще завършим темата за дарбите. Дарбите, това е Божието оръжие, което Бог е подарил на църквата, чрез които дарби, когато се проявяват между нас, силата му ни докосва, силата ни освобождава, изцелява, спасява, възстановява и така нататък. Целта на разглеждането на тези дарби е да се разбират, за да се появи купнеш. Аз това ще го споделя и в разсъжденията, но за тази цел искам да прочета 1 Коринтини 12 глава, ще прочета от първия стих надолу. При това, братя, желаете разбирате и за духовните дарби. Вие знаете, че когато бяхте езичници, отвличахте се по немите идоли, както и да ви водиха. Затова ви уведомявам, че никой, като говори с Божия дух, не казва да бъде проклет Исус. И никой не може да нарече Исус Господ, освен със Святия Дух. Дарбите са различни, но Духът е същият. Службите са различни, но Господ е същият. Различни са и действията, но Бог е същият, който върши всичко във всичките човеци. А на всеки се дава проявяването на Духа за обща полза. И тук се изреждат самите дарби. Защото на един се дава чрез Духа слово на мъдрост, на друг слово на знание, чрез същия Дух, на друг вяра, чрез същия Дух, а пък на друг изцелителни дарби, чрез единния Дух, на друг да върши велики дела, на друг да пророкува, на друг да разпознава духовете, на друг да говори разни езици, а пък на друг да тълкува езици. А всичко това се върши от един и същи Дух, който разделя на всеки по-отделно, както му е угодно. Ние разгледахме предните служби за говоренето на езици. А тази сутрин ще разгледаме последната дарба, деветата, за тълкуване на езиците. За да можем да разберем за тълкуването, искам само да припомня за езиците. Ние знаем, че всеки, който е кръстен в Святия Дух, получава белега чужди езици. Тоест, това е свръхестествена способност, идваща от Божия Дух на нашия Дух. По всяко време, на всяко място, колкото искаме, ние можем да се молим на език. Това е белега, който получаваме при кръщението със Святия Дух. Дарбата език е обаче малко по-друго нещо. Пак е говорни на езици, само че там са необходими едно от двете условия. Едното е, когато се проявява дарбата език, трябва непременно да има или тълковател, да има тълкование. Тълкователът може да бъде самият молител, а може да бъде и някой от присъстващите. Дали в църква, дали това е в група, няма значение. Трябва да има тълкование. Второто нещо е условие, когато се проявяват дарбата езици, ако няма тълковател, тогава е възможно и ще се прояви при условие, че в събранието има хора, които разбират този език. От тук разбирате, че говоренето на езици не са само небесни. Може да бъде и от матерните, земните езици. Примерно, ако не знаеш френски, немски, английски, означава, че когато се изпълниш със Святия Дух и започнеш да говориш на езици, можеш да започнеш да говориш на тези говорими земни езици. И някои от присъстващите, които разбират английски, френски, немски, ще знаят за какво ти се молиш. Така че това е за говоренето на езици и дарбата езици. Сега, дарбата езици, пак казвам, едно от условията е да има тълкование. Тълкованието, ако трябва да дадем някаква дефиниция, то не е превод.
Преводът е едно към едно. Тоест, с точките, с запитайките, това, което е казано на чужд език, се казва и на български. Обаче тълкуването е друго нещо. Ти можеш да говориш половин час, примерно. Отива ти на хиша здравец. Прекарва ти чудесно. Няколко дни, сега днес ще отидете някъде. Ще прекарате чудесно, ще имате пътуване, ще се съберете някъде на поляна, на зелена морава. Дай Боже да си сложите и добра трапеза и да си прикарате весело и чудесно. След това, вие, когато се приберете, някой ви пита. Примерно ви питам, как прикарате? Ти можеш да ми обясниш подробно. Обаче може и обобщено с едно изречение. Чудесно. Ето какво е тълкуването. Тълкуването е всичко това, което ще ми кажеш. Аз мога да го определя с една дума. Прекарах ти чудесно, добре, можеш и по-добре. И така нататък. Каквото още както ви дойде. Важното е да прекарате първо добре. Лошото ще го забравя. Така че вижте какво е тълкуването. Тълкуването е да даде не превода, а да обясни значението и да ни каже смисъла на това, което ние говорим на Бог. Когато ние се молим на езици, трябва да знаем, че не Бог се моли и Бог говори с нас, а ние говорим на Бог с духа си. Умът ни не взема част. При тълкуването е абсолютно същото. Тук има едно погрешно разбиране, че когато тълкуваме, все едно Бог говори на нас. Аз съм присъствал на такива, когато, примерно, започва някой да се моли на език и някъде в събранието някой става и започва да тълкува. Обаче вижте тълкуването какво е. Да, чадо мой, аз чувам твоето молитва, аз така, аз така. Това тълкуване ли? Не. Нали? Тълкуването ни променя посоката. Ако аз говоря на език на Бога, означава, че тълкуването е да ми направи да аз да разбирам какво говоря на Бог. С едно изречение. Да ми обясни какво е значението и смисъла на това, което говоря на език на Бог. Да ми го каже на български. Това е тълкуване. Но вижте, посоката е същата. Така че, когато някой тълкува, трябва да знае, че тълкуването не е говорене на Бога на нас, а е по-разбираемата дума е, нека кажа, частично превеждане на това, което казваме на Бог. Не е в пълнота, едно към едно, с точките, с запетайките и така нататък. Така че, когато, разбира се, добре, ако може да ги има тези тълкования, защото е хубаво, но аз искам да ви върна пак на 1 Коринтияни. Четиринадесета глава. Тук ни казва какво е дарбата тълкование. Колко голяма е тази дарба? Вижте в 1 Коринтияни, 14 глава, от 4 стих чета. Който говори на непознат език, назидава себе си, т.е. изгражда духът си. Нищо, че не го разбира. Назидава себе си. Който пророкува, назидава църквата. Пророчеството е слово, което идва от Бога към нас. Желал бих всички вие да говорите езици, а още повече да пророкувате. Който пророкува е по-горен от този, който говори разни езици. И тук има едно уточнение. Освен ако тълкува. Означава, че когато ние тълкуваме, когато Бог даде тълкование на това, което говорим на език, то става поне равно на пророческото слово. Но не е пророческо слово. Нали разбирате защо? Защото говоренето на език е аз говоря на Бога.
а пророческото слово е Бог говори на мен. Нали? Посоките са различни. И така, в 14 глава, 26 и 28 стих, четем. Тогава, братя, какво става между вас? Когато се събирате, всеки има да предлага псалом. Има поучение, има откровение, има да говори на непознат език. Всичко да става, разбира се, непознат език, ако има и тълкование. Ако някой говори на непознат език, нека говорят по двама или най-много по трима и то по ред. Значи, когато четете тези стихове, някой мисля, че става въпрос едновременно двама или трима да говорят и едновременно двама или трима да тълкуват или един да тълкува. Не. Двама или трима в едно събрание, по време на едно богослужение, ако Бог ги изпълни с духа, те могат да издигнат гласа си, да се молят на език, при условие, че има тълковател. Ако няма тълковател, каза по-такъв, по-добре да мълчи. Защото той назидава себе си, но другите не го разбират. И за тях това е загубено време. Така че, разбирате смисъла на това, което казваме в 1 Коринтяни. Ако няма тълковател, такъв нека мълчи в църква и нека говори на себе си на Бога. Кога можем да злоупотребим с тази дарба тълкование? В 1 Коринтяни 14 глава, 14 и 15 стих, който прочетохме, впрочем сега ще го прочета, защото ако се моля на непознат език, духът ми се моли, а умът ми не дава плод. Тогава какво? Ще се моля с духа си, но ще се моля и с ума си. Ще пея с духа си, но ще пея и с ума си. Иначе, ако ти славословиш духа си, как ще каже амин на твоето благодарение онци, който от простолюдието, като не знае какво говориш? Защото ти наистина благодариш добре, но другият не се наситава. Благодаря на Бога, че аз говоря повече езици от всички ви, обаче църква предпочитам да изговоря 5 думи с ума си, за да наставя и други, а не 10 000 думи на непознат език. Ето го реда. Това означава, че когато ние се събираме тук, църква, начинът по който може да се провежда една молитвена служба, можеш да издигнеш гласа си и да се молиш на език. Обаче, ако видите, че на първото изречение никой не се обажда или ти самият нямаш това тълкование, тогава се мълчи. Ти пак се моли на език, но тихичко, само на себе си. Ти назидаваш себе си, ти изграждаш себе си. Божия дух те го прави, но за другите може да действа и отекчително, даже да им попречеш, те да не могат да се молят. Ако в Римляни 8 глава, искам още един стих тук да ви прочета, 25-26. Така също и Духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва, но самият Дух ходатайства в нашите неизговорими стенания. А този, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. Това ще рече, че когато как можем да злоупотребяваме? Тогава, когато ние се молим, 8 глава, и Святия Дух ни помага в нашата молитва. Как Святия Дух може да ни помогне? Когато изпълни сърцето ти, душата ти, и ти чувстваш, че до тебе идват вдъхновени думи, които започваш да говориш. Разбира се, дали ще бъде на език или на матерния език, няма значение. Но това е под действието и контрола на Святия Дух. Всяка една дарба, която
ние разглеждахме до тук, трябва да знае, че най-напред условието е първо да се изпълниш със Святия Дух. Дарбите не могат да се проявяват когато искаш ти, където искаш ти, колкото искаш ти. Дарбите винаги се проявяват под контрола на Святия Дух. Първо и важно условие – да се изпълниш с Духа. Добре, ще се изпълниш с Духа, но какво е необходимо, за да се изпълниш с Духа? Какъв е мотива? Защото вижте в 12 глава, четем. При това, братя, желая да разбирате и за духовните дарби. Бог иска да имаме разбиране за духовните дарби. Защо? Защо ги проповядваме тези дарби? Защо трябва да ги разясняваме? В 14 глава казва: следвайте любовта, но купнейте и за духовните дарби. Значи, когато ние разбираме истините за дарбите, се ражда купнеш, жажда те да се проявяват от църквата. Защото това е едно свръхестествено проявление на Бога, видимо сред людите. Това може да стане и само, не само сред вярващите, но чрез вярващите към този свят. Нали, давам ви пример. Ето сега излизате, молим се, помазваме ви и ви получавате изцеление. Можете ли след това да излезете и да благодарите на Бога и да кажете: слава на Бога, след помазанието Бог ме докосна и ме изцели. Аз чувам и много има от тези, които искат да се молят и ги помазвам, след това ми казват: ама лично на мен, защо на мен? Аз зная, че Бог го прави, иначе аз не бих ви помазвал. Аз знам и вярвам в тази истина. Обаче насърчително ще бъде да излезете да го кажете на църквата, да го свидетелствате на други хора. Какво Бог е направил с теб, когато вие сте търсили помощ от Него? Един от начините е личната молитва, скришната стаечка, други от начините, ето сега помазанието, което ние извършваме, от пресвитер или пастир, няма значение. В името на Отца, Сина и Святия Дух за пълно освобождение, изцеление и възстановяване. И Бог го прави, но някой трябва след това да отвори устата си, да благодари на Бога за това. Разбирате ли? Бог е чудесен Бог, Бог е велик Бог, Бог е любящ Бог, но иска и благодарност. Ето вижте, важно условие, за да се... Тоест, първо, защо ние проповядваме за дарби? За да ги разбираме. Защо да ги разбираме? За да се появи купнеш и жажда. Тези дарби да започнат да се проявяват в църквата, чрез тялото Христово. За да се издигне и прослави Бога, в същото време те решават проблемите. Какво ще кажете, примерно, за дарба и изцеление? Излизате, моли се този, който има дарбата и изцеление, и ти си изцелен. Това добро ли? Дарба вяра. Изпадате в тежки обстоятелства, трудни обстоятелства, не сте подготвени, изненадани сте и изведнъж усещате прилив, който идва от Божия Дух вътре във вас, на просто натъхани, че сега ще се случи чудо, без да сте подготвени, без да сте го очаквали. Изведнъж идва вяра. Дарба вяра, че сега Бог ще извърши чудо. Това е дарба, която в момента ти изненадва самия тебе. Това не е нещо, което ти си се подготвил, ти си се молил, ти си се разсъждавал, разбрал си, проумял си и изповядаш. Не. Когато се прояви дарбата вяра, може в момента, без да очакваш, да ти самите обстоятелства да ти изненадат, но вярата работи. Разбира се, че е важно и личностите, чрез които се проявяват дарбите. Примерно за тълкуванието. Знаете ли колко пъти сме имали? По-старите вярващи се спомнят. Още в старата църква, срещу стария дом на младоженица, спомням един случай, когато
една сестра започва да се моли на език. В това време, едновременно, двама братя, стоящи в различни места на салона, започват да тълкуват. Обаче различно. Аз после, ако искате, ще ви кажа имената. Двама братя започнаха да тълкуват и вкараха в смущение цялото събрание. Това беше една сряда вечер, бяхме на молитвено събрание. Какво ще кажете? Може ли двамата да са верни? Не. Даже може и двамата да не тълкуват правилно. Те веднага вкарват под съмнение и истинското, и лъжливото. Ако ние не познаваме самите вярващи, аз лично бих се усъмнил в такива тълкования. Затова виждате колко е важна личността, която тълкува. Това са хора, които имат одобрен характер. Вижте, говорим за дарби. Дарби, които когато ги разбираме и ги получаваме, и те започват да се проявяват в живота ни. Разбирате ли, че Бог просто държи на съсъда първо да бъде изпълнен с любов? Това е истинският мотив. Защо аз искам да разбирам тези дарби? Защо аз купнея за проявленията на тези дарби? Защото обичам Бог и искам чрез тяхното проявление да се издигне и прослави Бог. В същото време, любовта ни към хората, към ближния, защото чрез проявленията на тези дарби се решават проблемите на тези хора. И когато се реши проблема, някой дойде за изцеление и бива изцелен, аз се радвам повече дори от него. Защото аз виждам директно Божията сила как работи, как Бог работи и се грижи за своите си. Това не е ли чудесно? Така че, виждате колко е важно личностите, чрез които да се проявява дарбата тълкование, специално дарбата тълкование, за да не се получават такива разминавания. Имали сме такива случаи? Аз лично съм бил свидетел на такъв случай и слава Богу, само един случай е бил, не ми се е случил друг такъв, но съм бил свидетел на други лъжливи тълкования, които противоречат на самото слово. И ако ти не го разбираш и знаеш, лесно е да кажеш, и Господ говори. Не, това не е тълкованието, не е Господ говори. Ти говориш. А Бог ти дава да разбереш смисъла и значението на това, което казваш. Не като превод, значи пак ще уточна, тълкованието не е превод. Превод е едно към едно. Три изречения казваш, три изречения тълкуваш. Тоест, привеждаш. А тълкованието е, три изречения казваш, може и половин час да казваш, да говориш, къде си бил, какво си правил, какво си е случвало. И само с едно изречение може да се изтълкува цялото това събитие. Беше прекрасно, беше чудесно, беше хубаво, можеше по-добре, както си искат и така го обяснете. Ето вижте. Това са дарбите, за които ние говорим. Ние разгледахме тези дарби за назидаване. Дарбите на духа. Те са 9 на брой. Има и дарби на служение. Те са в Ефесяни 4 глава от 11 стих. Айде да ги прочетем и тях. Чета Ефесяни 4 глава от 11 стих. И той даде едни да бъдат апостоли, други пророци, други пък благовестители, а други пастири и учители, с цел да се усъвършенстват светиите за делото на служението, за назиданието на Христовото тяло, докато ние всички достигнем до единство на вярата и на познаването на Божия Син, пълнолетно мъжество, в мярката на Христовата пълнота, за да ни бъдем вече деца плъскани и завличени от всеки вятър на учение, чрез човешка заблуда в лукавство по измамителни хитрости. Тук са служителите. Тоест,
дадени да бъдат апостоли, други пророци, други благовестители, други пастъри и учители. Защо са необходими тези служения в църквата? И тук го обяснявам. Аз няма нужда от тълкование. С цел да се усъвършенстват светиите. Означава, че когато ние разбираме определени истини, в случая истината за дарбите, и когато ние ги разбираме и се появи купнеш и те започват да се проявяват, то резултата е усъвършенстване на самите светии. Защото Бог става реален. Бог става видим. Резултатите са истински. Не можеш да ги подмениш. Не можеш да видиш едно изцеление тук сега и след това да кажеш, ама виж сега, ама мож... Да, човека е страшно измамителен. Сърцето му е толкова измамително и толкова, как да кажа, променливо. Виждаш го с очите и само след половин час започва да съмняваш. Ама... Защото някой веднага ще дойде и да каже, а бе, така ти се е привидяло. Бе, как може да вярваш такива неща? Ама това не е истина, бе. И ти започваш да си казваш, ей, верно бе, да не би аз да си внушавам нещо. Нищо, че ти си усетил истински, реално, върху тебе е извършено действие и започваш дори да се съмняваш само половин час след събитието. Виждате ли човешкото сърце? Страшно болно и измамливо. Нашето сърце, моето сърце, твоето сърце. И ако то не е под светлината на Словото и духът на Словото да ни управлява, да ни води, опасно е. Затова светът погива, защото е под властта и лежи в лукави. Така че, вижте, той даде. Ето ги служенията. Може би, ако ще Господ, искаме се да продължим, след като завършихме сега тези дарби на назидаване, дарбите на духа, ми се иска да разгледаме и тези дарби на служение. Забелязвате ли? Това са дарби. Той даде дни да бъдат апостол. Апостол човек не се ражда такъв. Друг да бъде пророк. Не се раждаме такива. Пастири, учители, благовестители. Никой не се ражда такъв. Всичко това се придобива, когато човек дойде порасне, дойде в съзнателна възраст, разбира между добро и зло и взима решение. Първо, отношението му към Бога. Какво е той за него? Можеш ли да го приемеш като личен спасител? След като го приемеш за личен спасител, след това да стане твой Господ. Аз тук искам една скоба да отворя. Аз много често чувам тази дума. Господи! Но знаете ли какво означава да кажеш Господ? Означава ти му казваш, ти си моят господар на живота ми днес. Така ли е наистина? Хайде помислете. Днеска е неделя. Слава Бог. Ние сме се покорили на повика на сърцето ни и поканата от Бога да дойдем в Неговия храм, да влезем в Неговото присъствие, да чуем Неговото слово. Обаче утре, утре е понеделник. Чия покана ще изпълниш? Къде ще отидеш? Как ще прекараш деня? Можеш ли да кажеш утре? Днеска неделя беше мой Господ, но утре кой е твой Господ? Утре кой е твоят Господ? Какви са твоите планове? Има ли го включен там, той? Той е ли в контрол на твоя план? Може ли, ако този план не е много изряден, ти да го коригираш съобразно волята му и да кажеш, ей, аз мислих утре да отида, ей, къде си, ама там не ми е мястото, защото аз съм твое дете, пък ти там никога не би отишъл. Ти би ли отишъл там, където Исус не иска да отиде? Би ли говорил това, което Исус не иска да говори? Би ли правил това, което Исус никога не би направил? Ето това означава Исус, мой Господ. Да, Спасител. Ние го търсим като такъв. Един, който да ни прощава греховете. Чудесно е. Той е винаги готов да прощава. И интересно, че тази кръв, с която умива очи със сърцето ни, свършва. Винаги има кръв, която когато е призовен да умие и да очисти сърцето ни. Боже, прости ми,
Умий ми скъпата си кръв, която проля на Голгота. Няма свършване. Слава Богу, че това е така. Не знам как го прави, но това е факт. Когато ти го призовеш в смирение и поискаш Бог да ти прости грехът, който се сторил до този момент, той го прави. Обаче, само това ли е? Това е той да бъде твой спасител. Може да го призовеш като спасител в трудни обстоятелства. Болест, страдание, бедствие. Пак може да се намеси и да направи чудо. Но Господ, Господ е друго нещо. Той е повече от това той да бъде твой спасител. Твой спасител, ако е само твой спасител, го търсиш само да те спасява, само да те благославя, е твърде егоистично. Кога ние ще му кажем: ето ме, вземи ме и ми употреби за себе си? Може ли Бог да разчита на теб днес и ти да му кажеш: аз съм в твоята ръка, вземи моите уста и ако е необходимо, употреби. Вижте, както сега в момента. Аз чета Божието Слово. Аз съм устата на Бога, която му е необходима, която му е необходима сега, този час, за да може да изкаже тези слова, да кажем какво е дарбата тълкование и да кажем каква е ползата от нея. Да разгледахме всички дарби до тук. Каква е ползата от дарбата вяра, дарбата изцеление, дарбата чудеса? Защо трябва да говорим езици? Каква е ползата от това? Ето, чрез устата то употребява човек. Това в момента съм аз, може да е някой друг, който ще говори. Пастор Бождар, когато идва, той говори в друга посока, за други неща, защото виждате нашия живот колко е разнообразен и как трябва да засягаме чрез Словото всички области на живот. Аз засягам една област, пастор Бождар, Бог му влага да засегне втора област, трета, те не си противоречат, те се допълват. И тогава ние виждаме цялата грижа на Бога за една личност, за една църква, за един град, за един народ. Така че, ето ги дарбите, за които ние говорим. Аз искам пак да, преди да завърша, да кажа за условията. Мотива за искането, за разбирането и купнежа за дарбите трябва да бъде любовта. Любовта към Бога и любовта към ближния. А условието за да се получи, тези дарби да започнат да функционират, това е святостта, чистотата. Дарбите не могат да компенсират липсата на святост. Нещо повече. Когато има компромис, когато не живеем в святост и чистота, дарбите спират проявленията. И знаете ли колко силни мъже, колко брати и сестри, а може би и някои от нас, Бог е искал и е започвал някакво проявление. Но поради липса на святост, поради липса на чистота, живейки в компромис, това е спирал. И когато един човек започне да разказва за своята вяра от преди 50 години, 40 години, 30 години, 20 години, а не днес, може би това е проблем. Нашите опитности с Бога не трябва да са само в миналото. Животът ни с Бог е ежедневен. Този живот трябва да продължи през всичките ми дни. Но за да може Бог да работи и да иска да общува, той разбира се, че го иска, но за да може и това да бъде възможно, от мен изисква чистота, святост. От святост към святост. Това ще го придобием чрез светлината на Божието Слово. Дарбите също ще ни помогнат в това. Примерно, когато се молите на език, аз не знам дали го практикувате,
Има ли някой, който, примерно, ако започне да се моли един час, може да се моли само на език, без да каже нито една българска дума? Пробвали ли сте да го правите? Някой казва, ама аз само две-три думички и толкова. Ами те с това са две-три, защото се спрял на втората или на третата дума. И някой ти е казал, и ти вече си кръстен и слава Богу, почваш да скачаш, да се радваш, а след това усещаш, че нещо не е наред. Една празнота се чувства. Защото езика си е език. Вижте колко много думи изрекох до сега, откакто започнах да проповядвам. Един час ми говоря. Различни неща. Ето това е език. Езика не е като папагал да повтаряш една и съща дума един час. И да кажеш, аз знам български, и само да казваш, аз знам, аз знам, аз знам, аз знам. Какво знаеш? Ами знам. Знам. Знам, че знам. И го повтарям един час. Нищо. Нещо разбрахте ли от това, ако взема един час да ви говоря една и съща дума? Нищо. Ще запомните обаче. Ще кажеш, ти имаше един пастир, който неговата проповед беше един час да повтаря една и съща дума. И ние запомнихме и за цял живот ще запомним. И където и да отидете, с усмивка ще го разказвате. Трябва да пробвам да видя дали може. И така, в 1 Коринтияни, не знам дали сте обръщали внимание, 12 и 14 глава засяга дарбите и тяхното проявление. Обаче 13 глава говори за главния мотив, за любовта, за което споменахме преди малко. И аз искам да ви прочета стихове, в които да видим каква е ползата. Тоест, защо любовта е мотива? Ако говориш човешки и ангелски езици, а любов няма, аз съм станал меч, що звънти или кимвал, що трънка. Чувате ли? Ако говоря на ангелски езици, многобройни, часове, а любов няма, нищо не ме ползва. Забелязвате ли, дори проявление на белега език или дарвата език може да стане безполезна в живота ни, ако двигателът не е любовта. И зато и казва, и ако имам пророческа дарба и знае всички тайни, всяко знание, ако имам пълна вяра, така че и планини да премесвам, а любов нямам, нищо не съм. Ако раздам всичкото си имание за прехрана на сиромасите, ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, каква полза? И тогава изрежда качеството на любовта. Защо любовта е важен фактор в проявленията на дарбите? Защото ще има и трудности, ще има и проблеми. Обаче, когато двигателът е любовта, казва любовта, дълго търпи. Докато се развие една дарба, докато се развие едно служение, ние много често виждаме наченки в някого за нещо. Обаче, ако той не развие и не работи върху себе си, тези бели си на някакво дарование, което Бог иска да изработи, да обогати, да издигне и да го употреби в църква, ако човек не работи върху себе си, това ще замре. Даже това ще бъде като един паметник в него, че Бог му е дал възможност, но той просто ги е пропилял. Тоест, отнесъл се пренебрежително към Божия дар. И така, ако любов няма, нищо не ме ползва. Любовта всъщност ще ни помогне и в битката за светостта. Защото тогава се струва. Когато ти обичаш Бога и обичаш ближния и знаеш цената, която трябва да платиш, ти потегляш. Ти започваш ден и нощ упорито да работиш върху Божието Слово, защото ви казвам,
нищо няма да стане ей така. За да дойде една дълбочина върху Божието Слово, за да започнеш да за определени истини, да ги разбираш в дълбочина, си иска сериозна работа. С пот и труд на челото ще си варите и духовната прехрана. Когато пак ще повторя, скоро го казах, в Битие, след падението на Адам и Ева, дойде проклятието. За Адам той каза, с пот и труд на челото ще си вариш прехраната. Но това касае всичко. Не само за физическата прехрана. И духовната прехрана е същото. Даром нищо не се... Като казваме даром, всичко от Бога е даром. Самото спасение е даром. Обаче в същото време казва, които се насилят, те ще се спасят. Значи има и наша част. Да повярваш онова, което ти е трудно да го повярваш. Мислите ли, че е лесно, примерно, на 30 години си, чуваш, че има Бог и решаваш да дойдеш да провериш. Мислите ли, че е лесно, 30 години ти си изграждал убеждение вътре в себе си, че няма такова нещо? Учен си в това, че религията е опиум на народите, че вярата това е заблуда, че то е присъщно на възрастните хора, защото те вече няма какво да правят, и на малките деца, които лесно се манипулират. Аз като виждам тук, не виждам само малки деца и много-много бели коси. Виждам зрели хора, млади хора. Как стана това? За един ден, за една нощ, има битка. Да можеш да преодолееш тези убеждения и да ги отстраниш и да кажеш. Не, не става въпрос да сляпо да почнете да говорите. Аз вярвам, че има Бог, защото той ми каза. Аз вярвам, че има Бог, защото те ми казаха. Не, не. Да вземеш решение да потърсиш този Бог. А той ще ти покаже пътя, начина, чрез Божието Слово, как да го направиш, къде и как той ще ти се открие. Не е трудно, не е сложно, но трябва да го направи. Така че, мили хора, тази сутрин завършихме тази тема за дарбите. Аз знае, че добре е, сега има, те са записани тези дарби, и и други слова, които се интересуват и може да ги чувате по видеото, по интернета. Пуснете си и ги слушайте. И дайте възможност на Божия Дух, чрез Словото, което слушате за дарбите, да се роди купнеш. Първо разбиране и купнеш, тези дарби да започват да се проявяват. Тогава ще се роди и вика към Бог. Господи, ти си дал тези дарове. Те са на разположение на църквата. Помогни ни да го проумеем, да го разберем и да принесем себе си, сърцата си на тебе, така че ти да можеш да ни подготвиш за проявленията на дарбите в църквата. Дайте да видим дарба изцеление. Сега може би погледа да ви отправим към пасторите. Съжалявам. Аз когато съм се молил, имам такива случаи, и то не еднъж или дваш, когато се моля за болен и Бог го изцелява. Не казвам, че имам дарба изцеление. Не. Обаче, за да се развие дарба изцеление, трябва да има и хора, които да го вярват. Аз веднага ще ви напомня този случай. Той е достатъчен. Исус отива в Назарет. Това е мястото, където той израсна. Всички го познаваха. Те не го познаваха като един разбойник. Не, това беше една личност, която никога те не чуха гнила дума от устата му. Никога не видяха връжда, омраза или агресивни действия спрямо другите хора. Една личност, която обичаше Бога, своя отец, и живееше в чистота и святост. И беше модел в своя град Назарет. Когато Бог му откри, че трябва да започне своето служение, след 40-дневния пост и молитва в пустинята,
изпълнен със Святия Дух. Едно от първите места, където Исус поиска да отиде в Назарет. Там го познавах и той очакваше, че там ще го приемат с отворени обятия. Каква беше изненадата му, когато никой не поиска да го чуе. Никой не му повярва. Нека бъдем и ние от тези, които имаме отворено сърце за Божието Слово, имаме жажда, имаме разбиране, имаме купнеж за проявленията на дарби. И тези дарби да започват да се проявяват. Сега, може би не чрез мен. Когато аз се моля за проявление на дарбите, аз не визирам лично себе си. Нека бъде чрез брат Коко. Нека бъде чрез мой брат, чрез мой брат, чрез някоя сестра. Дай Боже! Важното е те да се проявяват. Името Божие да се издига и прослави. Тогава и моята радост ще бъде пълна. А и радостта на синца ни ще бъде пълна. Няма как да се проявяват. Причината за липса на проявление, липса на любов, истинска любов и на светостта, чистотата. Тези две са нашата част, които ние трябва здраво да поработим. Обичаме ли Бог, обичаме ли хората? Ако обичаме Бог, ще посветим себе си в изучаването на тези дари. Аз ще ви попитам, вие мислите ли, че случайно аз започнах да проповядам за тези дари? Що пък точно дари? Не защото е серия и ще има какво да ви говоря. Не, защото искам те да се проявяват в църквата. И колко е важно църквата да разбира и да купне за това. Друго е една молитва на един човек, друго е молитвата на 100 човек. Нали? 100 човека да издигнат гласа си, с купнеж, разбирани, Господи, издигни и прослави мощно името си чрез дарбите. Те са дадени на църквата за проявление, това е оръжие, чрез което ние ставаме силни и по един естествен, достъпен за нас начин, можем да издигнем и да прославим Божието име. Тоест, да издигнем и прославим Божието име означава да дадем възможност на Бога чрез нас да издигне и да прослави името си. Запомнете тези думи. Аз от човеци слава не приемам, казва Бог. А в същото време, Той очаква ние да го прославим. Как ще стане това? Вижте на пръв поглед противоречие. От човеци слава не приемам, а в същото време очаква ние да го издигнем и прославим. Как? Ето как. Не ние, а чрез нас да му дадем възможност. Той самия, чрез Словото, чрез Духът си, да издигне и да прослави името си. Един от начините е да му позволим да разбираме дарбите, да дойде купнеш, да дойде вик и те да започват да се проявяват. Проявленията на дарбите е проявление на Бог между нас. Дарбите не могат да се проявяват, ако първо не се изпълниш със Святия Дух. Аз мога да говоря език, белега език, без да съм пълен със Святия Дух. Грешка е, повтарям. Грешка е да си мислите, че всякога, когато започнете да се молите на език, вие сте пълни със Святия Дух. Не е истина това. Говорим за белега език. Проявленията на която и да е дар, за да се прояви, първо трябва да се изпълниш със Святия Дух, защото това са проявления на Духа в нас, чрез нас. Няма друг начин. Това са дарбите. Дарбите са проявления на Святия Дух чрез нас. Святия Дух чрез нас издига и прославя името Исус. Виждате ли как? Как ние можем да послужим на Бога? Като съдове, като уста, като ръце, като крака или каквото още, какъвто ут му предложите, той може да употреби, за да издигне и прослави името си. Амин. Нека да се изправим и да завършим с молитва. Велики Боже, Ти си дал всичко, което е необходимо, за да бъде църквата снабдена, силна, чрез която Ти да издигнеш и прославиш името си. И едно от нещата, това са дарбите.
дарвите на духа. Но затова ти искаш църквата да живее в святост, в чистота и в любов. Господи, благославям в името ти да бъдем една любяща тебе църква. Една църква, която се изпълва с любовта на духа, която любов се проявява към тебе и към ближния. И сме готови да платим цената, така че ти да подготвиш люди, чрез които дарбите да започнат да се проявяват в църквата и чрез църквата в този свят. За да се издигне и прослави името ти и много хора да чуят, да бъдат докоснати и да се спасят. Всичко това за Твоя слава, нека кажем Амин. Бъдете благословени, имайте една добра, успешна седмица.